Кейт! Ей! Не прави това! Не ти харесва? Свободен си да си тръгнеш, когато поискаш. Ти трябва да се боиш. Но той е само дете. Не може да контролира емоциите си. Може да ти се ядоса, защото не му позволяваш да гледа телевизия. Може да иска да те нарани. Или мен. Или и двамата. Няма да му дам тази възможност. И не трябва... Ало? Здравей, момче. Да? Кой е? Нямаш право да вдигаш телефона. Откъде взе номера? Кой беше? Той каза, че се казва... Джон Доу. Няма да се обаждаш тук, разбра ли? Значи си направихте дете, хубаво момченце. Ти ли го пожела? Кой го поиска, мат? Жена ми. Кейт! Ей! Не прави това! Не ти харесва? Свободен си да си тръгнеш, когато поискаш. Ти трябва да се боиш. Но той е само дете. Не може да контролира емоциите си. Може да ти се ядоса, защото не му позволяваш да гледа телевизия. Може да иска да те нарани. Или мен. Или и двамата. Няма да му дам тази възможност. И не трябва... Ало? Здравей, момче. Да? Кой е? Нямаш право да вдигаш телефона. Откъде взе номера? Кой беше? Той каза, че се казва... Джон Доу. Няма да се обаждаш тук, разбра ли? Значи си направихте дете, хубаво момченце. Ти ли го пожела? Кой го поиска, мат? Жена ми. Кейт! Ей! Не прави това! Не ти харесва? Свободен си да си тръгнеш, когато поискаш. Ти трябва да се боиш. Но той е само дете. Не може да контролира емоциите си. Може да ти се ядоса, защото не му позволяваш да гледа телевизия. Може да иска да те нарани. Или мен. Или и двамата. Няма да му дам тази възможност. И не трябва... Ало? Здравей, момче. Да? Кой е? Нямаш право да вдигаш телефона. Откъде взе номера? Кой беше? Той каза, че се казва... Джон Доу. Няма да се обаждаш тук, разбра ли? Значи си направихте дете, хубаво момченце. Ти ли го пожела? Кой го поиска, мат? Жена ми. Кейт! Ей! Не прави това! Не ти харесва? Свободен си да си тръгнеш, когато поискаш. Ти трябва да се боиш. Но той е само дете.
Не може да контролира емоциите си. Може да ти се ядоса, защото не му позволяваш да гледа телевизия. Може да иска да те нарани. Или мен, или и двамата. Няма да му дам тази възможност. И не трябва... Ало? Здравей, момче. Да? Кой е? Нямаш право да вдигаш телефона. Откъде взе номера? Кой беше? Той каза, че се казва... Джон Доу. Няма да се обаждаш тук, разбра ли? Значи си направихте дете, хубаво момченце. Ти ли го пожела? Кой го поиска, мат? Жена ми.